На претрупано бюро купчина стари телефони и заплетени кабели чакат своя втори шанс. Алекс открива, че тези ненужни устройства всъщност съдържат дигитални пари, които са блокирани и безполезни, поне на пръв поглед. Високотехнологичният център WaveSwap се активира, сканирайки купчината, за да открие всяка стойност, която все още може да бъде спасена. Роботизирани ръце неуморно извличат всяка частица използваема стойност от буклука и я сортират според това, което все още е добро. Цялата възстановена стойност се преобразува в един прост токен, наречен GBL, все едно превръщаш съкровищница в една лесна за използване батерия. WShare действа като членска карта, давайки на притежателите право на глас в управлението на рециклиращия център и дял от печалбите. Системата използва автоматизирани инструменти, софтуерни програми, които правят рециклирането бързо, справедливо и мащабируемо през различни технологични слоеве. WaveSwaps работи през много блокчейни като мрежа от градове, свързани с мостове. Милиони долари в дигитален отпадък се рециклират, давайки на хората ясен път от разочарование към използваема дигитална валута. Накратко, WaveSwaps превръща дигиталния отпадък в използваема дигитална валута, която наистина можеш да използваш.